Здравейте, мили мои! Сега ще направим четене, в което ще разберем какви са намеренията на вашия любим човек относно вас и вашите отношения и ще действа ли, ще изпълни ли тези намерения. Първо ще видим кой е вашия човек. Дали ще го познаете, за да можете да прецените това четене, дали се отнася за вас или не, тъй като знаете, че тук правим колективни четения, енергията е обща и няма как да резонира за всички вас на 100%. Пак винаги се надявам да ви бъде интересно и полезно това видео. Хайде сега да се намислете вашия човек, представете си го, нека да изникне ясно във вашето съзнание. Мислете положително, независимо от обстоятелствата между вас. И нека да видим кой е, какъв е човекът, за когото вие си мислите сега. Решителен. Този човек каза ли, вземе ли решение, каза ли нещо, трябва да знаете, че при него това е закон. Тук имаме императора. Това е човек, който в никакъв случай не от хората, които често и лесно менят мнението си или решението си. Тук думата на този човек е закон за него. Имаме един човек, който не действа без да премисли нещата от всички страни. Тук няма импулс в този човек, а има само здрав разум. Премислено решение, обмислено решение. Наистина имаме много директен, откровен и точен човек тук. Това е много сериозна личност, която разглеждаме тук. И над. И в същото време е голям и над. Трябва да знаете, че тук и с магиосника този човек обича нещата да се случват както той иска, както той каже, както на него му е изгодно. Той да е водещият в всяко на отношение, дали било то в връзка или дори тук става на въпрос и за работа, за работни отношения. Този човек обича той да е командващия, той да е човекът да взел решението как да се случат нещата, голям манипулатор в същото време. Но и човек с много умения, трябва да знаете. Да, и Херофанта, много умен човек имаме тук, трябва да знаете. Много умен човек, тук в никакъв случай този човек не е от лекомислените, не е човек, който прибързано действа, не е човек, на който не можете да разчитате. Напротив, това е много сериозен, отговорен, принципен човек с ясни, точни, конкретни принципи, възприятие за живота. Много... Тук даже не става на въпрос, че човек, който ходи на училище. Тук става на въпрос за човек, който живота го е научил много неща. Да, сега може да има и образование, нали, но тук говорим за човек много преживял, много видял. Човек обвързан при всички положения. Съпруг, баща, родител, човек в семейство, в семейна среда, човек, който цени и се грижи за семейството си, носи отговорности. Семейството му е за него ценност като ценност, нещо, за което този човек е поел отговорност и никога няма да отстъпи от това си, тази си роля на съпруг, на баща. Дори тук може да става на въпрос, че този човек в момента се грижи за по-възрастни, дали роднини, дали родители, но определено пък и то обича да води парада, да се чува неговата дума. Да. Строг също така. Строгно справедлив. Тук имаме строгно справедлив човек. Да, ето тук има една императрица се появява в неговата енергия. Определено този човек има в живота си една много важна и специална жена, която само тя и единствено умее тази строгост и решителност, която видяхме в характера на този човек,
труден характер, определено. Но има една жена, или вие, ако сте мъж, моля, обръщате в своя род, обаче, която му е стъпила така на врата. Жена, която успява да овладее тази негова сила и тази негова непоколебимост. Заради тази жена този човек е пристъпвал много от принципите си. Някак си го владее тази жена. Пред нея става едно мъркащо котенце, независимо, че тук виждам един звяр, нали, кавички. Един такъв характер на моменти се появява и този човек може да се превърне в звяр, но има си една жена специално важна за него, която умее да озъбри този звяр и да умекоти този твърд и труден характер. Сега, коя е тази жена? Ще види, може би. Така, хайде сега, ако ще се предпознали човекът, нека да видим какви намерения има относно вас и вашите отношения сега. Намерението му, след това ще видим действията. Първо да видим намеренията му. Тръгваме, човек. Ами объркане все още да ви кажа, няма изразени и ясни намерения. Ние видяхме, че това не е човек, който ще действа импулсивно и прибързано. Не е никакъв случай. И в момента този човек си бижа раните. Този човек страда. Този човек е наранен. Боли го. Разбито му е сърцето. Загубил е нещо ценно и скъпо, което е било за него. И в момента има много бърква един страх от това да не би да не би да всичко да е загубен. Да не би да няма връщане назад. Да, вбиже ранито човек в момента. Отново това десетка мечове и преди малко я видяхме в енергията му. В момента е в много такова трудно положение, в което му е трудно и да мисли да взема решения за каквото да било. Отново казвам и се повтарям, ние видяхме, че този човек не е от хората, които ще действат без да обмислил всичко. И в момента е в етап на обмисляне. Дали е възможно тези отношения да претърпят някаква промяна или не? И преди да вземе решение, се казва тук, че този човек трябва да излекува сърцето си, за да може да мисли трезво. Иначе в намеренията му определено има желание за едно ново начало на вашите отношения. Не трябва да бъдат по нов начин. Не и както е било по-рано. Да, все още обмисля, мисли и търси решение. Дори не вижда тук, че решението е в неговите ръце. Той дори това не вижда. Толкова е наранен и толкова в момента така се е затворил в черупката си и единственото нещо, което прави е да мисли, обаче му е трудно да вземе на този етап решение. А той няма да действа преди да вземе решение. Въпреки всичко, нека да видим как ще действа действието на този човек. Ще действа ли към тази промяна, която толкова много иска. Защото има намерение за промяна, но на този етап да ви кажа, много наблюдава какво се случва около вас, около живота ви действие. Ами вие сте тази жена, която разгледахме в неговата идентификация, че има въздействие върху него все още. Това е, но тук може да става на въпрос за любовен триъгълник и преди малко с тройка мечове може да става на въпрос за любовен триъгълник, но да знаете, че този човек ще действа, ще ви покаже, че все още сте желано от него, че все още има любов, че ще ви покаже с някакво действие, че все още ви имате власт над него, контрол над емоциите му и любов, и желание, и страсти, привличани към вас. Защото в момента този човек адски много ви ревнува, адски много го е яд, но отдалече ви ревнува, отдалече ви наблюдава, много спомени има в
съзнанието му, спомня си и ще действа за едно ново начало по съвсем нов начин за вашите отношения. Благодаря ви, до нови срещи!